work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. Здравейте на всички, аз съм Даня 123 и днес аз ще ви разведа из моята база, не точно база, ли, Chest Room, заедно с още други допълнителни неща. Има много честове. Нали, главно е Chest Room. Това тук е главата на моя скин. Това тук е карта. Това е компас. Това там е часовник, а това е малък чест. Пода съм направил от кварцов блок. Останалото стената съм направила от кварцов блок и кварцова плоча, а пък табана е само от кварцова плоча. Вратата е предимно дървена. Който иска да му направя такъв скин, да ми пише на скайпа